По-вдясно се вижда самата площадка на Ордово, Вълчи камък. Да. Това е горе, да. Това е на 1650 метра на морска височина, а сега където вървим е 1530, малко по-ниско. Там и някаква беседка има горе, гледам. Да. То пътя минава пред там. За Вълчи камък, където се върви. Тук е май по-стръмно към Орлово, или не? Гьоврен. Това село се върви. Май за кони тук. Йорно се разстани тук. Добре да ни го слеше. Марио, къде отиваш? На Ролоква. Верно е? Да. Вие къде отивате? Вие сме на Ролоква. Вие какво се наредили с едно кино ще гледате? Ние го гледаме вече. От чука. Швейцария имате, не? Родопите са българските Алпи. Алпите са българските Родопи. Чакай. Швейцарски Родопи. Какво? Дай пак. Родопите са българските Алпи. Алпите са швейцарските Родопи. Така става? По-точно, да. Как това да залетна? Я дръжа. Ами ме снимаш. Че си заяде. Абе как така е пълни вода? Имам само да гледаш тук. Айде, Марио, качи се. Ето към трябва да слезнем. Не да слезнем, да седнем. Няма да слизаме. Да седнем. Да се чакаме. Тук нагоре, гледаш, трябва да е все пеша нагоре. Ама верно. То първо ме прасна в лицето. Море. Я си яви. Този джип ходи често на сервис. Наклона обаче наляво точно. Защо? Защото малко нападна.
Трябва да си намериме къщата. Почеши ми носа бързо. Тебе те страх да се пуснеш ли? Страх ме, че после пак ще... Марио, що не казваш, бе? Не го видях. Красивих. Просто трябваше да станеш и да се почешеш на полите. Ще стан следващия. Това е сам. Сега е момент. Покажи си носа. Трябва да ви си носа. Гледай, то само си идва. Казете, Да. почешете ме. Ето един ще заварим още. Друг ще е. Тия са някакви пожарникари. Гледайте якото. Тук се слиза вече за Ягодина. Моя път. И оттам може да се продължи към другата дестинация и да се върви за Велиград. Трябва да си събуваме чорапите. За камни планите са за полезните. Това да не ти е по-морие. Тя по-морие върде. И там имаме резервация. Там ще го пратим на Калните вали. Да. Но се това колешка, тук колешката. Уловите плани. Добре.
светили, горе антените. Има ли лисици, вълци? Има лисици, вълци, мечки, какво ще? И мачоци. Мачоци има. Пантера не. Тя е Шумен, тя през гората ще дойде. Самата площадка.